аз просто все още съм в шок. Станах свидетел на истинско чудо и то по Коледа. Дали е случайно или не, вие преценете. Сега ще ви разкажа цялата история. Здравейте, приятели! Аз съм Ани и изработвам мини вселени в орехова черупка на Анистик. За мен е изключително удоволствие всяка година да помагам на вашите коледни мечти да оживяват и да радвате вашите най-любими хора с нещо наистина специално. Всеки казва, че по Коледа се случват чудеса, но никога няма да забравя този ден. Миналата Коледа получих съобщение от мъж, който звучеше отчаян, но решителен. Бяха се разделили с половинката му и той искаше да направи нещо наистина специално за нея, за да й покаже колко много я обича. Помоли ме да създам мини вселена, изпълнена изцяло с техни символи. Искаше всеки един елемент да й напомня за точно конкретно събитие в тяхната връзка. Работех с толкова много желание по този малък свят, защото усещах колко много чувства е вложил този човек. Когато му я изпратих, той ми написа, че не знае дали ще успее да си я върне, но поне по този начин ще й покаже колко много значи за него. Няколко дни по-късно получих изненадващо съобщение. Успяли са да се видят на Коледа и той й е подал в ръцете малка черупка, която съдържала целия им свят. Само мога да гадая какво точно се е случило, но той ми написа: тя се върна. Все още не мога да повярвам, че станах свидетел на истинско коледно чудо. И то благодарение на една мини вселена.